Добър вечер с централната спортна емисия на BTV. Аз съм Илия Илиев. Мощна подкрепа за Кубрат Пулев в решаващите дни преди битката с Махмуд Чар. На българска земя вече е легендарният треньор Ули Вернер, с когото Кобрата постигна едни от най-големите си победи на професионалния ринг. Германският специалист ще подготвя брати Пулеви за боксовата гала, която може да направи Кобрат регулярен световен шампион на WBA. Срещите на двамата очаквайте на 30 март от 22 часа по BTV, BTV Action и на btvsport.bg. Треньорът Ули Вегнер пристигна у нас след като наскоро се възстанови от тежка операция. Той е въодушевен от възможността да помогне в последната фаза на подготовката за битката на Кобрат срещу Чар. Това, което винаги е било удоволствие за мен като треньор на Кобрате, че той е не само талантлив, но и интелигентен боксьор. Умее да осмисля и да използва съветите, които получава. Сега, в последните 10 дни, мисля, че мога да му помогна за някои тактически детайли за интересната битка, която предстои. Вярвам, че титлата ще бъде за София и за България. Повече от 35 години свързана с бокса и неотлъчно до Ули Вегнер е и неговата съпруга Маргрет. Надявам се на положителен край. И Кобрат, когото познавам добре, да спечели. Познавам добре и качествата на противника му Чар. Матчът с него няма да е никак лесен, но смятам, че по-добрите карти ги държи Кобрат. Ули Вегнер вече е в залата и се присъедини към тренировката на Кобрат Пулев, която се провежда в момента. Всичко е изпитание. Думите са на Кобрат Пулев, който е изправен пред най-чаканата, но и най-отговорна битка в своята кариера. Тази срещу Махмуд Чар, която може да го превърне в световен шампион в тежка категория. Всичко е изпитание. Природата и Господ вижда кой колко желая даденото нещо, за да му го даде. Тук това е една голяма цел, която съм чакал цял живот и не чакала, за която съм се борил цял живот и една мечта. Да се надяваме Господ да е с нас, да проведеме боя супер и да спечела. Целият епизод 4 от поредицата в ръкавиците на Пулеви може да гледате утре сутрин преди 7 часа в сутрешния блок на BTV. Футбол. Чужди съдии за мачовете с ЦСКА пожела Ботев Пловдив. Двата отбора се срещат следващия месец в полуфиналите за Купата на България. Възмутени сме от реферите, ръководили последната ни среща с отбора на ЦСКА, като отчитаме явна тенденция срещу нашия клуб, пишат жълто-черните в официалното си писмо до Футболния съюз. Добра новина за вратаря на Локомотив София Александър Любенов. Той е изписан за домашно лечение след операция на скулата. Играчът получи комоцио и аркада след сблъсък с футболист на Лудогорец. Очаква се Любенов да излезе на терена до няколко седмици със специална маска. BTV новините продължават. Приятна вечер!